Здравей, свят! Днес в пристъп на временно умопомрачение реших да започна видеопоредица, в която ще говоря за гмуркането, за екипировка свързана с това нещо, дестинации и това как да поддържате добро фитнес ниво и да се забавлявате под водата по възможно най-лесния и забавен начин. То се забавлявате да е забавно все едно, но как да ви е лесно във водата и да взимате максимум от гмуркането. Ще гледам да бъда кратък и да давам съдържание, което да ви е полезно. Причината е да подпомогна инициативата Веско Милионер, така че надявам се да се включите и вие. А за повече информация следвайте канала или мене по света, у нас, в Гърция или на ъгъла на Черни връх и улица Орел. Благодаря ви и до нови срещи!